Здравейте! Както обещах, ще опитам да запазя ритъма и да не стават такива големи периоди, в които не съм публикувала. А, Стопля ми се сърцето, когато пишете, че чакате. Едно момиче вчера ми написа, че видеята са променили начина и на мислене и давали са и кураж, повдигнали се от дъното, и за мен това наистина беше, как да кажа, след многото негативни коментари, това наистина беше страхотно да го чуя. Истината е, че всеки ден, действително всеки ден, независимо дали съм качвала или не, съм получавала поне по един такъв хубав, дали било лично съобщение или коментар, или намирали сте начин, за което ви благодаря и наистина дава смисъл на тези видеа да продължават. Както разбрахте, вчера, освен тежката втора стимулация, която завърши с неуспех и различни усещания, като това, че ми тръгна кърма, това, че бях с такова огромно подуване, успяхме да го преодолеем и разбрахте, че направихме трета стимулация. Протоколът беше различен от предната. Лекарят беше също вече друг, който, по мое мнение, така много повече съобрази всичко, което аз разказах. Виктория също беше разказала какво се случило предния път. Докато аз се грижах за себе си и започнах тази стимулация, нещата наистина се случиха много различно. Макар че имахме неуспех с поредния трансфер, защото трансфери са се случили и ние общо сумарно, говоря общо сумарно с яйцеклетките в България, ембриони и така нататък, нашата голяма дъщеря реално се случи от нашия 9-ти опит. Така че за всички от тези, които са склонни да кажат още на втория опит не мога, на мен също ми е идвало много на горнище, на мен също ми е идвало да кажа отказвам се. Не съм се отказвала и никога не съм го казвала, но съм казвала изморих се. Много повече имам нужда от почивка. Не мога да продължа в момента. Просто трябва да заредя батериите и да взема коража и вярата отново вътре в себе си, да говоря с този отгоре за всички изпитания, на които ни подлага, да се усмиря, да се смиря след това и след това да поема отново. Този път наистина не е за всеки. Но смятам, че жените като цяло сме доста силни и рядко са тези, които в желанието си да станат родители, спират някъде по пътя. Повечето жени, които мечтаят това, наистина сбъдват мечтата си. И това ме прави много горда като човек, като жена, аз не смятам, че съм някакво изключение. Смятам, че съм просто една от малкото, които говори за неуспехите. И пак казвам, това наистина е важно. Вчера ми попадна едно видео на една жена, която сега следваме силно казано, защото аз уж следвам някакви хора, но всъщност нямам време да ги следвам. Но от време на време ми попадат видеа и със сигурност сте чували за нея. Това е много млада жена, която написа една книга "Глюкозната революция", след това написа втора. Сега, разбира се, вече е малко по-комерциално, но тази жена се оказа силно бременна вече, слава Богу, но е загубила своето първо бебенце няколко месеца по-рано, т.е. преди тази бременност. Скоро преди тази бременност е имала друга бременност, в която загубва детето си. И тя самата казва, тя е изключително популярна личност, с едно много трудно име, което сега няма да си щупа езика да кажа. Имам книгата. Инче Салпе,
Нещо подобно мисля, че. И тя казва, че тъй като темата е табу, да говориш за това, че си изгубил дете, за това, че не е било много трудно да се справи психически. Ами трудно е, със всеки един е трудно. За нас, които сме минавали по този път с загубите на много бременности, макар че тези бременности не са били в мен, били са в сурогатни майки, не ги прави по-малко болезнени. И това е много трудно да го обясня на човек, който не е минал по този път. И тези теми табу трябва да бъдат спрени да бъдат табу, защото за много други теми вече се говори съвсем открито, съвсем човешки, съвсем нормално. И не разбирам защо това трябва да е тема табу, когато дори в по-стари времена нашите прабаби, да кажем, хайде, защото нали, баба ми, между другото, сега като заговорихме и се сетих, че баба ми всъщност е имала 3 спонтанни аборта преди да роди мама. Е била само на 23 години. Така че тези неща винаги са били част от живота на жената, част от живота на много семейства. И тези семейства са се справили някак психически. Но няма нужда вече да пазим тези неща в такава дълбока тайна. Тези неуспехи правят травмите, когато мълчим, далеч по-дълбоки. Когато една травма се изговори, когато се сподели, когато дори да е само с най-близкия ви човек, дори да е само с един човек, но доказало се през времето, че колкото повече се умявате да говорите за своите травми или за своите белези или както искате го наречете, но те остават отпечатък върху нас. И когато говорим с това, с наши близки хора, тези травми се лекуват. Доста успешно, когато те са споделени. И доста успешно, когато знаете, че някой друг е минал през същото. Затова често казвам, че тази нереална представа, която се създава, не говорейки за неуспехите, нанася изключително големи щети и травми върху жените, които те първо тръгват по този път, а и върху мъжете. Защото искам да ви кажа, че докато сме в тези хормонални бури, и аз вчера го споменах, че страдат близките ни, то действително е така, защото ние не сме сами. Нашето поведение, разбира се, афектира на хората около нас. Сега, вие знаете вече, че аз обичам да отварям скоби и тук ще отворя една скоба, за да изкажа огромното си възхищение от жени, които сме срещнали по пътя си, които са били сами, без мъжка половинка до себе си или без женска половинка до себе си. Но са решили да сбъднат своята мечта. И те правеха инвитро процедури и беше изключително, как да кажа, за мен вдъхновяващо да видя тези жени, които минават тези хормонални стимулации сами, които след това се справят сами с бременност, с отглеждане на деца и така нататък. Аз понякога им чувствам, че ако не е Иво, ще поводея. Много хора също така са сбъркани с това, че казват: вие толкова сте ги чакали, сигурно не им се карате. Напротив, караме им се. Аз правя разлика между това да сбъднеш мечта и това да направиш едни деца, които са безполезни за себе си в последствие. Голямото глезене не води до нищо. Аз съм възпитавана с изключително много любов и с извънредно голяма дисциплина. И като музикант още повече, защото ние двамата сме цигулари по образование, по професия в момента и двамата работим нещо различно. При Иво това се случи в COVID времената, при мен това се случи много години назад във времето. Просто поех по един път на
на ръководен кадър и се оказа, че се справям чудесно и така продължавам вече 20 години. Това беше наистина голямо отклонение. Извинявайте, но казвам, че нас това ни е дисциплинирало още повече и не случайно, нали, ще настояваме децата също да не да стават професионални музиканти, но да се занимават с музика и да свирят поне на един инструмент, защото дисциплината е нещо, което е много важно и аз смятам, че тази дисциплина на нас също ни е помогнала по този път. Ние сме научени да не се отказваме лесно. Вие знаете, това е като в спорта също. Както дам пример, може би с художествената гимнастика. Правите един елемент безброй пъти, защото те наистина не са хиляди, не са стотици хиляди. И никога не знаете на състезание дали този елемент ще се получи. Същото е при нас. Ние свирим, упражняваме се, всеки такт по-отделно, огромен труд, когато твоите съученици играят на улицата, пък ти свириш вътре. И не знаеш, когато излезеш на сцената, дали точно това местенце, което много си работил, пък няма да се обърка или някое друго. И смятам, че това ни е дало тази дисциплина и увереност, че дори когато нещата не се получават, с малко повече упражнение и с малко повече настоятелност и упоритост могат да се случат. Смятам, че има някаква връзка между това, че ние сме били по този начин възпитавани и че музикалното училище ни е дало допълнителна дисциплина. Връщам се към темата, за която говорих, за загубите и колко много те ни травмират, особено когато не са споделени. И затова няколко млади жени писаха в лично съобщение в TikTok, че са загубили бременност, губили са по няколко пъти и вече минават едни години, в които едва ли не са на прага на отчаянието и нали, искаха съвет, имат някаква възможност финансова, с заеми, с така нататък. Всеки се справя наистина както може. И трябва да ви кажа, че това е страхотно. Страхотно е да разберете, че има други начини да бъдем родители. И родителстването не е раждането на децата. Родителството започва в момента, в който това дете е в твоите ръце и ти си отговорен за него. Там нататък, до края на живота си, ти си родител. За мен така стоят нещата. И повтаряли сме си много пъти, че стигнали сме, напреднали сме, че не можем да се откажем, че не можем да спрем. И за тези жени, за които говорих, имам една приятелка италианка, с която се срещнахме в точно тази моя най-тежка стимулация, втората, за която говорих в предното видео. И при нея се оказаха, тя беше сама, мъжът я беше напуснал, когато беше разбрал, че тя непременно иска да имат дете. А той явно се е чувствал добре в комфорта на този самостоятелен живот един с друг. И не е искал повече. Въпросът е, че е бил нечестен с нея. Не, според мен. Хубаво е човек, когато е в една дълга връзка и семейство, още повече да е наясно, нали, да е откровен с други, да му каже какво има в главата си, когато създава това семейство. Иска ли да се увеличават, не иска ли да се увеличават и така нататък, за да могат да гледат в една посока. Той си беше тръгнал, тя беше изключително разстроена, но много ме е вдъхновила, защото тя, въпреки това, което и се беше случило, беше загубила майка си и баща си в една и съща година. И също един живот изпълнен с много трудности в разстояние на 2 години. Но тя се събира и се запознахме в клиниката. Тя беше дошла за предварителен разговор, евентуално подписване на договор. И така. Бяха и назначени лекарства. Оказа се, че при нея нещата малко се усложниха. Оказа се, че тя има и миоми, които трябва да маха. Те се образуваха наново. И всъщност при нея това отне също година и половина.
И се чуваме един ден и тя казва: Вяра, не мога повече, аз спирам, отказвам се. И аз бях шокирана. Тя мина невероятно много неща. И се случиха. Казвам: не можеш да спреш. В никой случай. Как ще спреш? Ти си вече на финалната права. Направи толкова много операции. Направи всичко необходимо и имаш 2 неуспешни опита. Нейният пакет, който беше взела инвитро, беше с 3 опита. И казвам: имаш право на още един опит. Нямаш право да пропуснеш този опит. Изобщо не може да ти минава през главата, че ще спреш точно сега. Ти си на края. И тя много плака, много беше разстроена. Аз сега просто се връщам към този момент. В крайна сметка реши, че ще пътува. Беше точно по Нова година, преди Нова година, там декември, примерно 15-12 декември, някаква такава дата. Трябваше да отиде и да бъде извършена пункция, облождане, трансфер, така нататък. И познайте. Ами стана, нейната дъщеря се казва Вяра, защото тя каза, че нали, ако не съм ми дала кораж в този момент, нямаше да се случи. Но тя и до ден днешен, тя е сама, трудно ѝ е с детето, тя е по-голяма от мен, но е страхотен вдъхновител. Познавам българки, за тях изобщо няма да споменам нито как се казват децата им, нито техни имена. Но по същия начин. Те са имали също своите огромни трудности, за да стигнат до решението инвитро, при това в чужда държава, защото в България също има клиники, които злоупотребяват с жените и това е важно да се каже и да се знае, че когато в една клиника, примерно, вие не се чувствате добре, може да потърсите друга клиника в България, разбира се, но също може да потърсите друга клиника извън България, както тези жени са направили. И знаете, това не е никаква тайна, че в Турция се правят толкова много инвитро програми. Те не предлагат сурогатно майчинство, но сега аз съм по-спокойна някъде, където говоря езика, където се чувствам като в семейство. Защото Biotex.com, това, което давате, да те накарат да се чувстваш като при роднини. Като че ли се носи си вкъщи. Никога няма да забравя едно идване на Иво за една пункция и полета му беше много късно, през нощта някъде дойде 12:30, един не си спомням. И бяхме толкова притеснени, аз нещо не се чувствах добре, така. И той си беше забравил лаптопа в таксито. От което клиниката беше наела такси през нощта, което да го докара до хотела. Сега вече мисля, че нямат таксита. Сега може и да имат, не знам. Дали пращат само техни коли или когато всички коли са заети или не са на разположение или каквото и да е. И така, и остава и лаптопа в колата. И сега положението в Украйна е горе-долу като в България. Нали? Шофьора ще каже: не знам, не чух, не видях. Те обаче Виктория не знам какво направи. Обадихме се и казахме: бе, Вика, така и така, защото тя седеше на линия, за да пита дали Иво е пристигнал. И тя е така със всеки един пациент. И вие не знаете, наистина, не можете да си представите обема работа, защото кой каца, кога каца, кой излита, кой на каква процедура е. Бебетата, например, нашето първото дете, дъщеря ни, тя се разболя на 3-я ден, ще ви разкажа защо. След това сина ни беше с много продължителна жълтеница и там следват процедури. Тя следи, пита, такова лекарство трябва, онакова трябва за нас, трябва за сурогатните майки да се грижат, трябва за хиляди неща, за които ние сме се оплаквали. Така Виктория ни намери даже този лаптоп. Беше платила от джоба си пари на шофьора, за да ни върне лаптопа. Ние, разбира се, сме ги върнали тези пари, но имам предвид, че поведението на хората в Biotex.com е като на наше близко семейство. Като че ли ние сме от тяхното семейство.
И това дава огромно спокойствие. Това, че във всеки един момент ти можеш да опиташ, докато ти бушуват хормоните вътре, да кажеш, вика, аз така и така се чувствам, или плача ми се, или плача, или бясна съм, или каквото ви хрумне. Виктория винаги е била насреща. За всяка една такава щуротия, през която поне моята глава е минавала, и знам, че не е само моята, знам колко много сме я безпокоили. И така че, защо правя тези отклонения? Защото всичко това ни е довело до момента, в който дори след толкова много опити, стимулации, трансфери и неуспехи, да не се откажем. Защото ние знаехме, че всички в Biotech.com работят за това ние да сбъднем мечтата си. И това се вижда не само в български отдел. Аз говоря общо за цялата клиника, защото там е пълно с хора. Хора с проблеми. И за тези проблеми никой не говори. И какво лошо сме направили за това, че аз съм виновна, че съм се разболяла от рак, че съм и махнали матката. Къде е моята вина в това? Нямам такава. И никой всъщност от жените, които са идвали там е имало и мъже с проблеми, и слогана на клиниката и девиза, как е правилно да се каже, е пълно безплодие не съществува. И е страхотно да го чуете. Защото това е, с други думи казано, начин има. И ние ще го намерим. Разбирате ли? Това е страхотно. Ма просто по-страхотно не може да бъде. И колкото и да е трудно, то продължава да е страхотно. И това, че ние имаме 1, 2, 3, 5 неуспеха, не означава, че няма да имате успех накрая. И ние имаме 2 успеха накрая. И тогава, 2019 септември, спряхме отново за няколко месеца. Не знам дали си спомняте за тази трета хормонална стимулация, за която разказах, че вече аз бях в друга форма. Всичко беше различно, мина чудесно. Бях с мама. Тя се случи на моя имен ден, навръх 17 септември. И аз някак си много вярвах във всички тези знаци. Не се случи тогава веднага на първия трансфер и на втория. Случи се на последния трансфер. Когато ние тотално се бяхме откъснали мисловно, не следяхме процеса от толкова близо. Виктория ни беше изпратила протокола, но до там. Ние абсолютно никакви въпроси не задавахме. Тя знаеше, че аз съм в едно лабилно психическо състояние след толкова много неуспехи. Иво беше говорил с нея. Те бяха най-близките ми хора по време на това пътешествие. И аз съм изключително благодарна на Дядо Боже, че имам Иво до себе си и че имаме Виктория в живота си, защото Виктория е победа. Аз наистина вярвам в тези знаци. И Виктория е била моя сестра, моя майка, моя приятелка, психолог, не знам, всичко на едно, също както и Иво. И се справихме всички заедно. Ембриолози, лекари, шофьори, жените, които се грижат в хотела за нас, за това да сме добре, жените, които приготвят храната, мъже, сервитьори, целият персонал на Biotech.com, защото наистина не мога да ви опиша колко е важно това спокойствие, което ви имате, отивайки в Киев. Това, че всъщност вие не трябва да мислите за нищо друго, освен за това да сте добре. Наистина за нищо друго.
Просто всичко ви е осигурено. Всичко е там. Нямате нужда да мислите как ще стигнете до клиниката. В колко часа това, Виктория вече го е помислила. Там има график, който казва. Вяра трябва да е в клиниката. На Вяра пункцията, примерно, ще е в 10, значи сега трябва да е в 9 в клиниката, значи в 8 часа ще вземе кола. Защото там разстоянията са огромни. И цялото това спокойствие, не знам дали си спомняте моята първа пункция, за която разказвах, че там срещнахме едно португалско семейство и тя много ме успокояваше. И моите притеснения на следващите пункции вече не бяха същите. Разбира се, притеснението го има. Когато има каквато и да е манипулация, човек неминуемо се притеснява. Но дори там, дори по време на пункцията, т.е. Виктория те завежда до стаята, от стаята пак те извежда. Виктория казва, сега е време. Буквално за ръка. Трябва да минете през тоалетна, качвате се на магарето, за да се качите. Толкова са внимателни. Има стълбичка, има там хора, които се грижат. Анестезиолога винаги усмихнат до уши. Заспивате в най-прекрасно настроение. Събуждате се. Анестезиолога непрекъснато проверява. Макар че сме с такива краткотрайни упойки, аз, например, изкарвам много бавно упойка. Ако всички останали се събуждаха за 15 минути до половин час, аз след едната упойка се бях събудила, след час и нещо бях спала. И като се събужда ми казвам, не вика, много време ли мина, или бързо се събудих, или нещо такова. И тя много се смя и каза, Вяра, спиш от час и половина. И аз бях, как така спа час и половина? Тези упойки са кратички, но аз така бавничко изкарвам. И цялото това обгрижване, ама да ви донесем водичка, имаш ли нужда от нещо друго, имаш ли нужда от кафе, имаш ли нужда, защото до тогава, нали, кафе не можеш да пиеш. И това е спокойствие, хора. Спокойствие. И някакси, аз знам, че ще кажете, че много линии изследваме едновременно, но това всичко се случва в едно и също време. И всички тия линии създават това общо, което те кара да продължаваш напред и което те кара да не се отказваш. И тия жени, които идваха сами и които след това наистина те вдъхновяват да си кажеш, аз имам мъж до себе си, нямам право да се оплаквам, нямам право да съм на земята и да казвам не мога повече, защото тия хора, другите, се справят съвсем сами. И това е страхотно. Сериозно ви казвам. Трябва да намираме смисъл в себе си. Трябва да се търсим, да си намираме силата нашата, да намираме щастието си, спокойствието си, за да сме това, което можем да бъдем в най-добрата си форма. Така смятам аз. И ще се радвам, ако наистина в крайна сметка стигнем заедно до това, до края на тези наши пътешествия, защото дъщеря ни се роди в вихъра на COVID. Сина ни се роди в вихъра на войната, която продължава, за съжаление. И имах някъде, не помня къде, някой ми беше писал, дали ще разказвам за това как е било по време на война. Разбира се, че ще разкажа. Ще ви разкажа как беше по време на COVID, защото това беше една екстремна ситуация, в която ние бяхме болни преди да тръгнем, точно преди да тръгнем. Притеснявахме се дали ще сме оздравели. Така че аз пак ще повторя онази моя любима реплика, че ако е лесно, няма да се падне на нас. И въпреки това, Бог ни дава сили да се справяме с предизвикателствата, които са пред нас. Изпитанията, може би, са по-скоро да покажем, че ние наистина искаме да сме родители. И то родителите, които си представяме, че можем да бъдем. Не си мислете, че аз съм идеалната майка. Аз съм чудесна майка. Но такова нещо като идеална майка, според мен, също
не знам, не съществува. Винаги имаме някакви минуси, винаги имаме неща, за които да съжаляваме, че сме поступили по един или друг начин, неща върху които да работим в общуването с децата. Но смятам, че това също е път, по който всички ние се учим да вървим. Аз дори понякога все още се уча как да говоря с мъжа ми, така че да ме разбира, така моли с децата. Трябва да вярваме в себе си, трябва да вярваме във връзките си, в семействата си и да стоим много стабилно на краката си, защото дори когато неуспехите ни карат да се обезверяваме, като се огледате и видите общата картинка, разбирате, че всъщност има смисъл. И че не бива да се отказваме и трябва да вървим напред. Така че третата стимулация завърши с трансфери на успех, но след това последва още един трансфер, който беше също неуспешен. И последният трансфер, мисля, че ще го запиша в отделно видео. Сега най-вероятно ще запиша до вечера едно видео, защото утре е рождения ден на дъщеря ни, която става на 4 години и толкова много се вълнува, че не знам, от утре тя казва, ще се случва чудеса в нашата къща. Тя ще слуша ужасно много и ще чува най-различни работи, които до сега не е чувала. Така че утре няма да имам време за видео, но до вечера ще опитам да запиша в навечерието на нейния рожден ден. Ще бъде изключително хубаво и много мило за мен да ви запиша видеото, в което да ви разкажа, когато научихме за нейната... За това, че тя е решила да тръгне към нас. Така ще го кажа. И наистина това даде смисъл на всичко. И човек забравя тия изпитания, през които е минал. Просто обръщаш друга страница и вече имаш нови предизвикателства. Обичайте се, грижете се за себе си, споделяйте с близките си вашите притеснения, тревоги. Пишете, коментирайте, харесвайте. Аз продължавам.